От летището в Лос-Анджелис ни взе синът на нашата гарантка. Караше по магистралата, но вместо гледка към града, от двете страни се издигаха само бетонни панели. Не виждах нищо, нито планини, нито дървета, нито морето. Всичко беше сиво и чуждо. В този момент в мен се появи едно още по-силно чувство на тежест. Запитах се, къде всъщност попаднахме? Пътят ми се стори безкраен, но най-накрая пристигнахме. Къщата беше голяма, но доста стара, строена през 1946 година. Изглеждаше като тези от старите американски филми. Вътре миришеше на старо и прогнило дърво, но за щастие стопанката се оказа изключително топъл и гостоприемен човек. Това беше Санта Моника, един от богатите квартали на Калифорния. Но за нас всичко изглеждаше тежко, мрачно и трудно, защото страхът и несигурността ни бяха по-силни от всичко. Още на следващия ден по пощата пристигнаха зелените ни карти. Ем веднага се зае да уреди следващото необходимо и много важно нещо – социалните номера. Тя ангажира племенника си да ни закара до социалните служби. А аз се чувствах ужасно. Депресията ме беше обзела напълно. Не ми се ставаше от леглото, сякаш нищо нямаше смисъл. Съпругът ми усещаше това и се опитваше да ме измъкне от това състояние, като предложи да се разходим из квартала. Стигнахме до магазин, който беше наблизо. Той купи ягоди, защото знае колко ги обичам. Платихме $5. Най-скъпите ягоди, които сме купували през живота си. Но вместо да ме зарадва, този жест ме потопи още по-дълбоко в тъга и безсилие. След няколко дни, благодетелката ни се свърза с българин, който управлява блок с апартаменти под наем. Оказа се, че за да наемеш жилище ти трябва гарант, ако нямаш кредитна история, която да докаже, че можеш да плащаш редовно. Ем ни помогна и с това. Успяхме да наемем малък едностаен апартамент на първи етаж. Наемът беше $860 плюс още толкова и за депозит. Тя също така ни намери и безплатни мебели втора употреба, дарени от хора, подкрепящи имигранти. Но животът там далеч не беше хубав. Апартаментът гледаше към голям булевард, шум, клаксони и сирени денонощно. В жилището навсякъде имаше хлебарки. По коридорите на блока се носеха тежки миризми от съседните апартаменти. Целият квартал беше населен предимно с мексиканци и навсякъде се чуваше само испанска реч. След няколко дни нашият мениджър ни свърза с други българи, които взеха съпругът ми на работа. Започна на 4 часа като общ работник по обекти. За мен обаче нямаше работа. Започнах да ходя на училище, за да подобря английския си. В същото време търсех работа, изпращах резюмета за какви ли не позиции, но никой не зачиташе опитът ми от България. Така попаднах и на една социална програма, която уж трябваше да ми помогне, но и оттам нищо не излезе. Един ден мениджърът ни заведе в кафене, където често се забираха българи. Там се запознахме с други българи и от дума на дума те ми дадоха телефонният номер на жена, която помага на имигранти като нас да си намерят работа. Обадих и се още на следващия ден и разбрах, че тя набира хора за чистачи на къщи и апартаменти. В този момент това беше единственият ми избор. Записах дъщеря ни на детска градина. Още една малка, но важна стъпка към новият ни живот. Купихме си и кола втора употреба за $400, защото в Америка без кола е невъзможно да се придвижваш. От време на време почиствах къщи на богати арменски и американски семейства за по $80-100 на ден. И така, колелото леко по леко се завъртя. Животът ни тръгна в някаква посока. Това беше нашето ново ежедневие, борба за оцеляване, съчетана с бавна адаптация към един напълно различен свят.